За колко неща не се сещаме, не ги обмисляме, слагаме бариери там, където не трябва, а там, където трябва, не ги слагаме. Изобщо имаме си едно счупено мислене. По принцип, най-общо казано, знаем, че ние сме същност с компоненти дух, душа и тяло. Сега, като тяло, ние се възприемаме чисто материално, като човеци, това, което виждаме в огледалото, и а, разрешаваме нашата енергия да се разпилява, изтича в най-различни посоки. Ние се самоопределяме като съществителни. Аз съм дъщеря, майка, колежка, съратничка, комшийка и все от този обичим неща. Всеки някой те дърпа за нещо, но всичко отгоре пък съм и гражданка. И понеже съм гражданка, са ми поставили хиляди условия, изисквания, забрани и таксички от този обичим неща. И нашата енергия просто се разпилява, а в същото време не се сещаме да възстановим резервите. Не само толкова стесняваме канала, че чак си слагаме тапа и спираме потока и се стига до момент, в който почва да даваме фера. Сега дали ще си влошим отношенията с някого и с света като цяло, дали ще имаме здравословни проблеми, дали ще имаме финансови проблеми. Ако вземем парите, например, това е енергия, която наша енергия сме вложили за нещо и за влагането на тази наша енергия, за даването на тази енергия, ние получаваме едни хартишки. И вместо да ги ползваме, за да си възстановим загубите от течовете, ние ги даваме там някъде другаде, за някакви абсолютно безсмислени, дори скрити неща ние не се усещаме, защото ти когато отидеш в магазина, например, ти не плащаш само продукта и труда, материала, енергията на хората, които са участвали в този продукт, за да стигне до теб, много други неща, за които въобще не подозираш, не се изсещаш и така. Тоест, ние не слагаме границата на това, къде на нас ни изтича енергията и да инвестираме в това да си възстановим течовете, т.е. да си разширим канала на енергията, канала на изобилие. Това забравяме да го правим. Още повече, че постоянно ни ангажират вниманието с неща, които хич не ни се правят и казваме в някакъв момент: ох, искам свобода. Искам свобода, за да правя това, което искам. Това не е свободата. Свободата е да не правиш това, което не искаш. Така, другия компонент от нашето аз, от нашата същност, това е душата. Тук опираме до подсъзнанието с умъчи програми, които са блокиращи, ограничаващи. Голяма част от тях са на основата на страхове. Страх ни е да не се случи нещо, да не получим нещо. Страх ни е да не се разделим с нещо. И така едно хубаво си вибрираме и си излъчваме страхове и оттам нататък естествено си получаваме ситуации, които отговарят на тези страхове. Сега като сме го заявили, като сме го декорирали, аз няма да казвам как от невидимото става видимо, предполагам, че знаеш. А ако не знаеш, ще го научиш. Ще го обясним. Така че една част от материала, с който работим, е на основата на страха и съответно, понеже го проектираме, то го и получаваме. То се появява в материята. Участие има и егото. И сега ще кажа по какъв интересен начин участва. Егото
Например, попадаме в някаква много заплетена ситуация, много заплетена, засукана ситуация. И в някакъв момент почваме да разплитаме вече с с всичко. И в момента, в който приключим с перфектен, блестящ резултат, и ние се бием в гърдите и казваме, аз съм голяма работа, виж как се справих с тази ситуация. Демек на мен това ми харесва. И какво казва Вселената? Харесва ли ти, ето ти още? По същия начин и с общуването ни с хората. Сега тук е много важно да разберем какво значи съчувствие или съпричастие. Дават ти нещо, дават ти го. Говориш с някой човек. Той човек ти е реве насреща и ти се оплаква и ти трупа твоите проблеми. И ти като едно добро дете, естествено ти съчувстваш. Но не слагаш бариерата, при която да не стигнеш до състояние, в което ти да влезеш в тази чистота на жертва и да не я извибрираш, да не я проектираш. Да, можеш да влезеш в обувките на човека, можеш да разбереш същността на неговия проблем. Вече имаш достатъчно опит, за да разбереш, без да го почувстваш да преминава през теб и да спреш до тук, а не да се подадеш на инерцията и да влезеш в тази вибрация, защото ти като започнеш да излучваш състояние на жертва, ти съответно си получаваш ситуациите, в които си жертва. На много хора им харесва да са жертва и като му кажеш, че му харесва, той казва, ма как аз плача? Ми харесва ти да плачеш, защото ако не ти харесва, ти просто ще спреш да плачеш и ще станеш и ще вземеш да свършиш нещо стойностно, за да промениш тази ситуация. Това, което ни харесва, то просто си идва при нас, защото сме го декларирали, че ни харесва. Въпреки, че ние си мислим, че въобще не ни харесва. Всички сме имали много трудни моменти в нашия живот, трудни периоди и за да не превъртим играта, минаваме на автохипноза. Една от техниките, които ползваме, започваме да си намилваме и да се посвещаме постоянно. Аз съм силен, аз съм силен, аз съм силен. И да, излизаш от този период. Ти вече не си в тая тежка ситуация. Обаче не слагаш бариерата и да спреш до тук с аз съм силен. По инерция, защото си създал навика, че продължаваш да си намиваш. Аз съм силен, аз съм силен, аз съм силен. И съответно идват ситуации в твоя живот, попадаш в такива ситуации, в които да докажеш, че ти си силен. Ти продължаваш да проектираш ситуации, в които да доказваш, че си силен. Не слагаме бариерата. Тук страховете и това, което ни харесва, без да знаем даже, че ни харесва, по този начин ние предизвикваме и призоваваме нещото, което се случва и така всъщност оформяме нашия живот. Другия аспект от нас, другия наш компонент, това е духа. Сега тук става много интересно. Духа е част от Твореца. Значи, Твореца е борда на директорите. Един от директорите е нашия дух. Борда на директорите на свое заседание взима решение, понеже сме в период от цикличността на разширение, на вдишване, за провеждане на експеримент, на една игра в една плътност, наречена трето измерение. Така, и сега. Ние какво правим тук? По принцип са ни казвали и си мислим, че сме в затвор, в поправителен дом, в концлагер, в чинчири-минчири глупости на търкалета. Нищо от понятията, от думичките, които се ползват в езотериката, не се чете буквално. Нищо не се чете буквално. Това е
игра, експеримент, защото има любопитство, какво е това в тая плътност. И ние сме тук да изследваме тази плътност, докато я създаваме. Това е много важно и много пренебрегвано. Ние сме тук да изследваме, да проучваме, докато в същото време създаваме. Така, и нашия дух, понеже му е любопитно какво аджиба се случва и как се преживяват съответни ситуации, какво е да си в трето измерение. И затова ние тук сега сме в тая ситуация. Сега давам пример, защото е малко трудно разбираемо. Давам пример. На времето племенника на мъжа ми беше на 10-12 години. Имаше един период, в който беше от беля в беля, ама от беля в беля. Ситуации, в които задължително трябваше да се намеси възрастен, ма светкавично и адекватно. И винаги се случваше така, че единствено аз бях на шалом. Точно правим едното, той влезе в другата беля. И аз в един момент му казвам, айде стига, не ти ли умръзна да ми ползваш, да ми пробваш реакциите? Не ти ли умръзна да ми пробваш? Аз станах корпуса за бързо реагиране. И нещата се кротнаха. Въобще не съм осъзнавала колко права съм била в онзи момент и колко правилно съм реагирала, защото духа, моя дух, е имал любопитството да преживее дали ще се справи с съответни ситуации и как ще се справи. Любопитството на племенника е какво е да ти е щупена ръката. Какво усещаш да ти е щупена ръката? И понеже си огаждаме на акъла двамата и затова ние си правим ситуацията, в която участваме и двамата, аз да проверя това, дето на мен ми е любопитно, той да провери това, което на него е любопитно. Проявяваме любопитство без да осъзнаем. Повечето от нещата, които идват в нашия живот, идват, защото на нас ни е любопитно какво е това. Самия ти, докато бъркаш манджата, нали, правим в творението, бъркаш манджата и в някакъв момент я опитваш, за да видиш какъв е вкуса. Ние правим същото и с творението. И сега духа казва, каква хубава торта сме направили, много интересна торта, добре изглежда така, но каква ли е на вкус? За да се разбере каква е на вкус, се извършват съответните действия, защото един от принципите е движение. Значи без движение, без действие нищо не става. Но съответно трябва да посегне духа към парченцето торта, да вземе, че да го поднесе към устата, че да отвори устата, че да го вкара вътре, че започне да дъвче, да слюнко отделя, за да може да усети вкуса на тортата. Общо взето се движим на автопилот. Имаме едни такива придобити модели на поведение. Майка ми, която е на 85 години, да е жива и здрава, казва така. На каквото съм се очудила, все ми се е случило. Както казват хората на село, дойде ли ти на акъла, идва ти на главата. И това обаче не променя нейното поведение. Тя продължава да казва, чудно ми е. Стига си се чудила, и то все за неща, които казваш, аз това не искам, нали, да ми дойде в живота, ти като кажеш, че ти е интересно и че ти е чудно, как няма да дойде? Ти просто го заявяваш, ти го декларираш, ти го проектираш, ти го материализираш. Когато слушаме истории за някакви хора, с които нещо се е случило с някакъв човек, ако ще и те да са в филм или в книга измислени, но ние какво правим? Казваме, леле, как така стана с този човек? Той сега какво ще прави? Леле, какво ли усеща този човек? И ето ти го любопитството. След време ти се сервира ситуация, в която да разбереш, нали, питаш, дали ти е любопитно. Ето ти е ситуацията. Сега, може да не е едно към едно същата ситуация. Може да е след 5 години, след 10 години ти да не можеш да направиш връзката, но при всички случаи
това, към което си проявил любопитство, то ти се появява в живота. Нещата, които говоря, са на плоско ниво, да кажа. Те са, така сме научени, това е друга част от нашето счупено мислене, да мислим и да говорим, да си обясняваме нещата по плосък начин. Обясняваме си, като рисуваме кръгче. Да, ама то не е кръгче, ми е сфера. И когато казваме едно нещо, трябва да винаги да сме с едно на ум, че не е само това. Защото това е едно парченце от портокала, ама не е целият портокал. И когато не отчетем целият портокал, ние просто губим. И то много губим, защото това, което си мислим, че заявяваме и декларираме, всъщност не е това, което действително заявяваме и декларираме. И после казваме, но защо така се случи при мен, защо така стана, защо не се получава. И голяма част, голяма роля в нещата, които получаваме, изиграват нашите навици. Ето защо е пренареждане, да пренаредим вътрешното свое себе си. Там, където са ненужни бариерите, ограниченията, да ги премахнем, да слагаме там, където трябва, да разширим своето мислене, да променим своите навици, за да можем да внесем промяна и в живота ни. Защото ако не променим нещо на входа, то на изхода ще е пак същото. За това е пренареждане. Това е тренировъчен лагер, да кажа. Това не е просто почивка или екскурзия. Това не е атракцион с аниматор. Това е тренировъчен лагер с много задълбочено, сериозно трениране на практика за създаване на нови навици, разширяване на мисленето чрез забавление. И сега слушам, чувам как почват хората, че ги говориш, то това е оксиморон. Как така ще е сериозно, задълбочено, пък чрез забавление? Какво говорихме преди малко? Това ти харесва, получаваш същото, получаваш още от него, щом ти харесва. Ето ти модел за счупено мислене. Как е възможно да тренираш на практика езотеричното знание, в същото време да го правиш с забавление. Много забавни неща съм подготвила за тези 6 дни. Само едно ще кажа, като пример ще го дам, за да може да се получи синхронизирането между хората и хармонизирането с околната среда, с природа. Това е много важно, между другото, защото когато ти се занимаваш с такива промени и обстановката те подкрепя на 100% в лицето на другите участници на околната среда, се получава едно мултиплициране и нещата се случват много по-ефикасно и много по-бързо. За да се получи този ефект подкрепящ, едно от нещата, които съм планирала за пренареждане, това е пътуване по меандрите на Ада. По водата с водач, който да ни обяснява там интересни работи, но това е едно много приятно преживяване, което е с енергийна, съвсем осъзната и съвсем дълбока техника за постигане на съответния резултат. Другите неща няма да ги казвам. Изненада са. Изненада също е подаръците, които съм подготвила. Те са високостойности, могат да се ползват и не могат, ами се ползват и след приключване на мероприятието, но няма да ги казвам тези неща, защото са изненада, без да искам провокирах любопитство, но не това е идеята, а просто защото е част от самия процес, в който навлизаме, изненадата. Затова няма да ги споменавам. Иначе съвсем осъзнато пък, сега провокирам твоето любопитство.
Всички сме ревали, всички сме страдали, всички сме били в някакви ситуации, преживели сме какво ли не. Сега, не ти ли е любопитно да минеш на едно друго ниво, където нещата да се случват с лекота, да си в канала на изобилие, ма изобилие от усмивки, не от сълзи, да си в едно общество, много хубав прозорец имам, тук постоянно си го гледам и прилитат четъркели, в едно общество, което е общество на равностойностни осъзнати хора. И ти ли е любопитно? И това вече го видяхме. То даже взе да става и досадно, взе да става банално. Не те ли чувърка любопитството да минеш на друго ниво? Начин за да минеш на друго ниво, инструмент, това е пренареждане. И аз ти казвам сега за тази възможност, за да побързаш да заявиш своето място, защото за да има ефект, хората трябва да са малко, иначе се получава размиване. И така, побързай да заявиш своето място, а също и за да не спираш информационния поток, предай към твои близки, познати хора от твоето обкръжение, които са достигнали до ниво, за да могат да оценят тази възможност и ако решат да се възползват и те. Ако не си засякал подробности за пренареждане, мини назад в постовете, в предишни постове, там има подробности и се радвам да се видим, за да тренираме заедно.